Девойка ми е бремена, а не имахме секс. Дали е то можно? Да. Безлично зачинаме. Хвали това. Ами си има десена. И не още една женска, ама сега да не биде богохули. Защо във всеки фрижидер има светло, а не во замръзнувач? Не знам, во моят не има, просто е разима. Дали са потребни 9 месеца да се родат близнаци или 18? По някоя логика 18. Ако се двайца. Ако се поише, може и аз. Я баш колишка ма никога има куяче. И она е едно, но си пак 9. Ма да е, уште не е породена, не се знае.